Софийската опера и балет представя Пръстенът на Нибелунга от Рихард Вагнер. Не пропускайте спектаклите от прочутата тетралогия само през месец юли. Рейнско злато на 23-ти, Вълкюра на 24-ти, Зигфрид на 26-ти и Залезът на боговете на 29-ти. Диригент Ерих Вехтер, режисьор Пламен Карталов. Билети на касата на операта и на сайта operasofia.bg.